И сега тук големия въпрос е, значи, предполагам, че Маринакис и Нуно Еспирито Санто са решили своите проблеми. Очевидно, след като Нуно Еспирито Санто още е на работа. Това е въпроса на въпросите. Дали могат да повторят нещо, то подвиг, всъщност, който извършиха, въпреки че финала не беше толкова щастлив, колкото им се искаше. Как може да бъде заменен Еланга в тази... То не е в формацията, в изискванията на Нуно Еспирито Санто, защото няма чак толкова много футболисти в този отбор. Той и Кайл Хъдсън Одой са тези, които по този начин могат да пренесат топката в противниковата половина. Нали? На това е базирана цялата идея на Нуно Еспирито Санто. Бетон в защита и напред горе-долу каквото стане и колкото топки към Крис Ут успеят да стигнат. На каквото стане по крилата, т.е. едното крило сега осиротя, така да се каже. Ако загубят и Хъдсън Одой, за който постоянно никнат някакви слухове, даже с не помня, Ювентус ли беше последно, някакви такива работи, които разбира се могат да са измислици, но въпросът е те да не загубят това основно ядро, част от това основно ядро футболисти, които го изнесоха този сезон. Сега при тази придобивка Игор Жезус от Ботафого, който се обезсмърти с това, че вкара победен гол на Пари Сен-Жермен. Те трима идват от Ботафого, не е един сам. Да, но аз за него се сетих, защото това е сериозно, изглежда като сериозно подсилване в предни позиции. Крис Ут не става по-млад, трябва да има някаква алтернатива. Алони очевидно не е тази алтернатива. Алони не е, и така нататък. Тоест, ако говорим специално за позицията централен нападател, но наистина проблема биха били крилата, ако няма с кого да ги заменят. Още повече, че част от тези, които можеха евентуално нещо да се опитат да ги заменят, като Хари Тофол, си тръгнаха в крайна сметка. Приятели, ако ви допада съдържанието, абонирайте се за канала ни в YouTube. Напишете в търсачката Бетано България, после камбанката, вие си знаете, а ние ви чакаме.